Сервер търговия.com.mk Веб хостинг на собствен сервер. Добре. Те шемата на сервера, тук може да я видите. Гледайте сервер с две напаяния. Това е специална машина за чистени. И еве го стручнио програмер, отговорен за хигиената на сервер, и неговият помощник, специалист за разглобование на сервери. И аз съм тук. Айде, пък я ги снимам ти добре. Айде. Ovo е невидена привилегия, за да видиш правото да ужу сервер. Лошо е тук тонер. Това се вади. Ами се вади, той е машина, да мислиш. И плюс тонера е пун. Айде, тук фото. Това не е до прашина дека има. Има. Заедно, доста е. Има, още има. Чекай, още малко има. А колко саато само ми кажете? 11:10. Рано е. Добре, ние кидуваме ти ови мъчи. Като го